И днес ще играя на Minecraft Pocket Edition, защото тя ми е любимата. Както и да е, само трябва да изчакам да се пусне. И показва черен екран. Защо Survive? Извинете, че ми лагва, но когато явно снимам, ми лагва и... Не! Толкова съм тъп. И сега преди 10 минути си направих тази къщичка. И... така. Сега смятам някъде да си направя нещо. То ще си направя един басейн. И ще покажа как се прави басейн. И то е доста голям. За мен. Защото съм много мързелив. За сега много ме мързи да правя къщи. И понякога си тегля мапове. А пък искам нова къща. И ме мързи. Си тегля мапове. И... И от тук. Дупка копая, дупка копая, дупка копая. Добре, хора, играта е много забавна. На следващия клип ще покажа как да си стеглите Minecraft за безплатно. И ще бъде много интересно. Да. И... не, помислих, че копая някъде другаде. И значи... защо става така? Майчице моя, какво направим? Телефонки? Не. Слагам вода или... аз слагам вода или лава. Водка. Аз понякога викам пък на вода за водка. Някой клип ще се покажа, за да ми видите лицето. Да, това е басейна. И така е готов. И, например, искам да плувам. Отивам ето тук и плувам, но ми трябва stone slab. Аз направя украса. Извинете за лагът, но никога не ми се е случило да ми лагва Майнкрафт, но явно като снимам. И става така. Ще напиша линк за приложението, с което снимам. Не ви трябва рут, защото ако си рутнете телефона или таблета и гаранцията ви спира, което е много лошо. И после като имате някакъв проблем с устройството и няма да може да го правят, защото е рутнато. И почва да залязва, макар слънцето е горе, аз забелязвам. От тук една. И тук. И тук. Колко време. Добре. Клипа ми стана дълъг. Защо ми лагаш, бе? Хора, честно, за първи път Майнкрафт ми лагва. И
Ето, например, искате да плувате, отивате на басейна и бум! И си плувате. Хора, мен много ме е страх от чудовище, както е. Ако искате да играете с мен, няма да мога скоро. В Майнкрафт няма да мога скоро, защото трябва да ми оправят компютъра и какви си ли не глупости. Защото за първи път играм Майнкрафт и тя е на телефона ми. И това как се вика. И скоро, ако не ми го правят, ще ми купят нов компютър, ако ми разрешат и ми дадат да ми помогнат за компютъра. Може да се... не мога да кажа думата. Може да се сабскрайбнете за Веселите, в който вече се смени името на OrinBG, защото е ми приятел. Ако искате, може да се... не мога да кажа думата. Ще казвам subscribe. Може да се subscribe за него. И аз почвам вече да качвам клипчета. И ще Bobbysoft 45. И да, това е, хора, за днес. И да, довиждане. Ще се видим в другия клип.